în Fenaredița. Edin Dudruc. Edin Dudruc. Să tak ima. Drevete култури се имали свој начин по кој се гонили демоните. И това е чрез техното и техното искуство, така че моля ви се в една редица, не? Ама на убеждение, в една редица. В една редица! Давай, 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 давай! Так, къде се кинеса? За стеклето, за стеклето. Така, оставка! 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 Давай пак, аз не мога викна. Румене! Хайто до него трябва. Да, двамата. Мира! Заставка! Здравейте, другари студенти! Здраво желание! Добре викате! Ура! Здравейте, другари студенти! Здравейте! Как е този спуснат белек? Я пострела това ли пак? Здравейте, другари студенти! Здравейте, живе! Добре викате! Ура! Заставка! Здравейте, другари студенти! Оставка желаем, другари премьер! Я по-силно! Оставка желаем, другари премьер! Я пак! Здравейте, желаем, другари премьер! Значи чакайте команде, защото ще ви накажа тук 20 обиколки на народното събрание! С разширен периметър. Здравейте, другари студенти! Оставка желаем, другари премьер! Добре викате! Ура! Да, сега, понеже се събрали достатъчно хора, дайте пак се разделиме на момчета и на момичета. Елате ма в центъра!
само нашите колешки и те нас, а поздравяваме всички хора, които ни подкрепят. 3, 4. Назад, назад, Моме Карино, не мой да одиш подир мен, че у нас е има гора висока, неке можеш да я преминеш. Yeah!